ражда, развива и изчезва, включително видовете, които обитават планетата сега и в миналото й. Така наречените масови измирания на живота на нашата планета не се случват за една нощ. Винаги има и то множество предупредителни знаци. Преди близо 60 милиона години, динозаврите, най-страховитите същества на Земята, пълновластните господари на планетата, изчезват. Днес те остават една от великите мистерии на нашата планета. Книгата «Възход и падение на динозаврите» на Стив Брусати разказва тяхната необикновена история. Повече за това изчезване и за българските динозаври ще говорим с нашия гост. Лицата Jurassic Park, това въобще не е достатъчно. През последните години познанията ни за тях дръпнаха много. Образът на някогашните кръвожадни хищници и чудовищни такива гиганти, вкопчени в смъртоносна схватка за владение на територии, в действителност е още по-впечатляващи от най-смелите ни мечти. Днес знаем, че динозаврите имат топла кръв, грижат се за малките си и са доста интелигентни. А повече за тези създания ще разберем от Владимир Николов, докторант на Националния природонаучен музей при БАН. Здравей! Веднага искам да започна с теорията, че динозаврите са изчезнали заради вирус. Доколко обоснована е тя? Тази идея произхожда преди повече от половин век, когато хората общо взето не са имали много добра идея какво се е случило в края на кредния период, когато измират динозаврите, а заедно с тях и още 75% от живота на планетата по това време. Единственият, който е подкрепил това обяснение, е един палеонтолог, доста популярен, Робърт Бакър се казва, който лансира идеята през 86-та година в една негова популярна книга. Но в интерес на истината всички доказателства, с които разполагаме, показват, че подобни твърдения са неоправдани. Масовото измиране тогава засяга както сухоземни, така и морски животни, както едноклетъчни, така и многоклетъчни, студенокръвни и топлокръвни. Вирусите и бактериите, тези патогени, които причиняват болести, просто не функционират по този начин. Отделни видове могат да изчезнат, но цели групи, както се е случило тогава, не. Да, на нас ни се струва, че като че ли поне така сме отраснали и от филмите, и от всеки други представи, че просто дошло нещо, казал и избърсало точно една определена група. Но сега ни казваш, че по-скоро не е така. 75% от населението на Земята, не само човешко, всякакво, просто е било заличено. Да, голяма част от организмовия свят просто е била заличена и причината за това е станала ясна през 90-те години. Тогава вече концепцията се изчистила, натрупали се достатъчно доказателства. Причината е удар на голям астероид в планетата и вече абсолютно всички последствия от този удар, които са променили значително околната среда, са довели до измирането на всички тези организми, включително и на динозаври. Настъпването, например, на големия студ. А добре, доколко са били наистина интелигентни тези древни създания? Как въобще го твърдим това нещо? Това е доста интересен въпрос и по принцип е трудно да бъде установен с точност. Ние можем просто да излагаме хипотези. Когато имаме запазени черепи на тези животни, ние можем да направим отливка на черепната им кухина, където се помещава мозъка и по този начин да разберем неговата форма, колко голям е бил, отделните дялове на мозъка за, например, обонятелния, зрителния дял, колко са били големи, което означава колко тези сетива са били развити. И естествено можем да правим сравнение с съвременните животни. Птиците са единствената група оцелели динозаври до наши дни. И някои от тях показват изключителна интелигентност, която може да се сравнява с интелигентността на 6-7 годишно дете. И изучавайки техните мозъци, виждаме, че тези животни са развили интелигентност по съвсем друг начин, в сравнение с бозайниците като нас. Те имат много по-голяма гъстота на мозъчните клетки в мозъка, което им позволява с малки мозъци. С малка глава, малък мозък, пък да правят неща, които пък ние не можем, но пък те пък нямат ръце, деца вика, да. Хранят се само с клюн. Сега обаче, какво представляват наистина топлокръвни, влечуги, птици или нито едно от изброеното? По-малко от всичко. По-малко от всичко. Динозаврите са влечуги, но за разлика от съвременните влечуги, е силно вероятно да са били топлокръвни, поне данните от костните им тъкани, от следите от дейност, които остават, как са ходили, как са тичали, показват, че са едни активни животни, които са растяли много бързо, което не е типично за студенокръвните. А и отделно самия факт, че една група динозаври са еволюирали, са се превърнали в птици, показва, че поне една част от тях са развили топлокръвие. Колко интересно. Къде е тяхното място в еволюционната теория?
Той въобще хваща ли ги? Разбира се, че ги хваща, ако мога да промина малко отговора. Те са важни и значими по три причини. На първо място са един от най-добрите примери за еволюционен успех на дадена група организми. На второ място са една от едва трите групи гръбначни животни, които са освоили въздушната среда. Едните са птерозаврите или летящите влечуги, другите са прилипите представители на бозайници и динозаврите в лицето на птиците. Това е изключително голям еволюционен преход от суходземна към въздушна среда. И те са го направили изключително добре. И в наши дни птиците са най-многобройната група сухоземни гръбначни животни с 10 000 вида, бозайниците са едва около 6. Така че ние все още живеем един вид в ерата на динозаврите. И на трето място те ни дават изключително ценен урок, понеже по времето на своето съществуване те са били най-развитите същества, били са най-добрите, но въпреки това са изчезнали. Което ни показва, че това да бъдеш на върха на хранителната верига или на върха на екологичната пирамида, означава, че си силно уязвим при резки промени на средата, което ние трябва да си го извлечем като поука, понеже в момента поради една или друга причина ние вземаме тази най-висока позиция. Както се вижда, колко сме уязвими в момента, последните така месеци нещо се вижда. Да. Ние специално като вид. Но какво стана с теорията, че у нас няма да бъдат открити следи от динозаври у нас, защото територията не е била дъно на море? Ами, тя се промени. По принцип тези твърдения, че е малко вероятно да бъдат открити динозаври в България, защото голяма част от нашата територия наистина е била дъно на различни басейни, се основавала на общи геоложки съображения, които обаче показват недостатъчна запознатост с фосилните находки от Европа, понеже има много примери из целия континент, когато останки от динозаври са откривани в морски скали. Тоест, животното е загивало, морските течения са го понасили някъде и останките му са вкаменявани в морския басейн. Първите такива находки в България са от 80-те години, тогава обаче никой не е знал, че са на динозаври. Разбира се, доста по-късно. Къде това? До Червен бряг. Така, Червен бряг. Да. И тогава са описани с помощта на български учени също. Пламен Иванов, който е бил студент по това време и Неда Мочурова Декова от Националния природонаучен музей, са участвали в публикуването на тези данни. Но по някаква причина тези находки така и не добиват голяма популярност и се разглеждат по-скоро като нещо уникално, случайно събитие. Няколко години по-късно нещата се промениха с откриването на находки от динозаври край Трън. Да, това ще ви кажа, че до около 2009-та на практика абсолютно не беше известно, че в България има динозаври и находището в Трън. Така, то ли е най-голямото находище на фосили в България за сега? На фосили не. На фосили от динозаври най-вероятно да и поне според данните, които събираме с колегите от Националния природонаучен музей от Софийския университет и от Геологичния институт на БАН, имаме основания да смятаме, че това е едно от най-богатите фосилни находища на динозаври и друга гръбначна сухоземна фауна от този времеви период за Европа. Така че нашето находище... Тоест в България си има динозаври? Имаме, да, и то няколко различни вида, да речем, представители на различни групи. Да отваряме ли шампанско? Ами аз бих изчакал още малко, понеже не се знае какво ще намерим. Ама извиняйте, във вашата наука малко означава 300 години, ако не и хиляди. Колко трябва да изчакаме? Наистина, абсолютно съм така, нетърпелив. Наскоро публикувахме официално първите данни за динозаври от находището, които бяха събрани, една част от тях още докато бях студент в Софийския университет и работих с един палеонтолог там, Дочо Дочев. Имаме основания да твърдим, че е имало титанозаври, дългошисти динозаври на територията на България, но вероятно не с толкова големи размери, колкото останалите части на света. А отделно следващите години, вече с помощта на Латинка Христова, която е ръководител на проекта и от Националния природонаучен музей, разкопките, които направихме, събрахме останки от поне още един или два вида динозаври, които в момента аз описвам като част от докторската си диссертация. А вие сте илюстратора на тази книга, да не? На Курицата. На Курицата на тази книга. Да. Много ли време ви отне? Ами, може... Просто по фантазия, пофантазирахте. Така ли изглежда? Не, въобще не е по фантазия.
И може би не си личи, но изработката на корицата отне 350 работни часа. Общо взето от края на юни 2019 до 9 септември 2019, когато не беше крайния срок. 9 септември, изглежда, не е било случайно. Имате ли любим динозавър? Любим динозавър? Не, имам любими групи. Харесвам хищните динозаври и дългошиестите динозаври, като този, който открихме. Като Рамштайн и Металика, например. Да. От тези. Да. Добре, много ви благодаря. Да, също. Сега наистина е интересно да научим повече за живота преди милиони.